И здравейте, гайс, аз съм Токта 50 и ние ще снимаме на Лили Спаначкова. Пак си причинявам нещо лошо направо, не знам какво си причинявам. Съжалявам, че не съм снимала 2 седмици или повече. Затова тая седмица ще има само видеа на Лили Спаначкова и другите глупости там, бъра. И имаме специален гост, това е Павелчо, кажи здрасти. Здравейте, гайс. И да, и за неговия канал ще има долу в описанието. Ние ще реагираме на петък 13 епизод 1, не гледай ако си сам вкъщи. Сам вкъщи съм! О, ще му убиват убийци! Аз съм сам вкъщи. Ау, май кет! Страх ме! Айде да го гледаме. О, бе. Включи се в най-надежната мрежа в България. Вече със Най-топата реклама в вселената. Аз бат, прилича се е нападнала песен. Бата ми прилича се е нападнала по стълбите. Да. А гледа пак тази гледа. Гледа много странно. Чай, ще го скриншот на... Гайс, това ще е снимката на видеоклипа. Казвам ви, това ще е снимката на клипа. О, Лилишо бомбата. Да. О, Лили човек, къде си? Искам да хора. Лили, къде си? Лили, къде си? И ми съжалявам в казана си. Аз съм зад тебе. Буквално от почти час те чакам вече, какво стана? Ми да, чакай, ето и да не е много бързо е, чакай. Да направя на целия изпит. Добре, 3 години по-късно. ма ти само закъсняваш. Ти само закъсняваш, то, че все едно не ти все едно никога не си закъснявала. Писна ми всеки път. Ми да, и на мен ми писна. Хубаво, айде. Нищо, няма и още. Ана! Или още няма. Той грозното лице. Няма и сега се чухме. Предния път час и половина закъсня. Това какво става? Била тръгвала от тях. Мале, тя била тръгвала от тях сега, чак. Те момичетата са там, правят някакви неща. Поли правят, един бог знае. Да. Тя бяга много, бе. О, хора! Тя е много бърза. Направо изпуснах си автобус, изпуснах си абсолютно всичко. Извинявам се, че ме чакахте час. Всеки път. Всеки път. Днес е петък 13 хора, не казвам, че ще правим нещо страшно, защото ме е страх. Какво? Уау, и какво те сега? Джейсън ще дойде и ще те убие ли? Да, това е просто филм. 13 ли е? Да, не се ли кажеш на петък 13? Аз много обичам този ден. Браво, но... Добре, тази си е Джейсън, официално. Не притеснява нещо. Искате да правим нещо страшно? Да. Ужаси! Много обичам да гледам ужаси, особено на петък 13. Чакай малко. Чакай, я направя пауза. Чакай. Добре, може да гледаме Чакай, направи пауза. и след това вече да гледаме някакво комедика, нещо по-чило. Нещо. Айде, така се гледаме. Един ужас обаче да не е много страшен. Гизи, моля те да не ми избереш някакъв супер страшен. Охо! Направи пауза за малко. Защо имам чувството, че когато покажа телефона, помислих си, че гледам... Виж, какво те чака тук? По-скоро това се малко изтъркано. Ако искате, може да звъниме на непознати номера и да ги пранкваме. Аз съм го правил 1000 пъти. Казаха ми, ако още един път ми звънниш, ще обадя на полицията и ще стане много лошо с живота ти. Аз им звънях толкова пъти, тъй като гледа нищо не стана. И значи един път хора, когато излязохме с Токича, звъняхме на познати номера и буквално седно и ние бяхме в нашия гараж и после чухме някой да чака и ние чакай, какво става тук е? И после била една жена. Буквално ние хвърляхме малко камъни по в тяхната градина и тя дойде с гръм и трясък. Да. И настрахме гащи. Да.
Ние да ги ужасяваме. Ей, че това е фалшиво. В никакъв случай няма да звъним. Добре, ще гледаме страшния филм. Добре, това е по-допустимо. И после ще видим. Ще звъниш! Айде, Лили! Да! Искам Лили да умре, ятере. Какви номера и така ще ги набираме? Хора, някой може да ни се скара и направи някакъв пранк. И какво на мен Ние ще им направим пранк. И когато мислих, че беше Bad Girl. Трябва да Как правим. звъняхме и бягахме. Ама това ще е друго. О, хора, вече почва да се смрачава, малко почва да ме е страх, честно казвам. О, какво ще правиш сега? Аре да звъниме. Не! Е, са види бе. Аре да... На кой ще звъниш? На някакъв рандом бабач. номер, сега ще набера. Ще нацеля нещо. Сериозно ли набираш? Да. Оф. Чакай. И мисля, че това ще е забавно. Да? Мен ми Аз е съм забавно го твоята по-хляпа. реакция, Лили. Да. Ето. Дано да дигне някой. Да бе, дано да дигне някой. Чакай. Пусни в изколу. Набиране. Ало, Съседката е състави се! виждам те. Баба, Виждам те. Гледам те в момента. Виждаш ли ме? ми да, за това и чакат от тази брат не спря. Че, Моля ти, спри го, матана са гащите, бе. То половината Бе, бе от тази тази- брат сега. човек, значи, тази, която се обади сега, буквално са насред от класа й. И зато и затвори. Буквално. Отгъде се вас. Аре бе, Лили, какво толкова са? Петък Да, така нали? трябва да се забавляваме и хората ще подходят с разбиране. Правим някакви глупости. Какво толкова? Пранк, нали сме някаква? Искаш ли ти Напълно му шорти. да набереш? Да! Аре, чакай, сега ще ти набера пак. Явно ме била. О, в хора, стига де! Аре да правим нещо друго, аре да гледаме нещо страшно. Стига! Оф, Лили, ти пак фанси. Какво си така раздухана са? Айде! Нищо не е станало, буквално. Добре, айде! Ето. Буквално трябва да държи телефона и говори, бе, байдали. Колко айки трябва да имаш, бе. Тази сигурно си има с телефон. Тази си има с телефона си. Снимал с Nokia 24. Хора, това са ми вече мозъчните клетки. 10 мозъчни клетки вече ми остават в мозъка. Помощ. На мен 15, защото не. Не е смешно. Пусни на високо. Не е смешно, хора. Не е смешно хубаво. Аз се разживи. Не съм там. Аз идвам у вас. Какво? Какво каза? Няма напълнено на субтитри. И аз искам... Не може. Аха. Бах ти. И тричките каза нещо там. Бате, гледа се едно, брат, са гръмнали пиратки в главите им, брат. Сбъркахте човека, вие тричките, това ли каза? Да! Казахте, че не трябва да звъним. И ми тъпо. А това да не е било някой, дето познаваме, че да ни знае. Откъде Не беше познат номер. Не, брат, виж! Виж сега, ще го спра точно. Сбъркахте човека, вие тричките, това ли каза? Да! А? Казахте, че не трябва да звъним. Чакай. Какво ще правим сега? А това да не е било някой, дето познаваме, че да ни знае. Опа, кой на огледалото? Не, брат, колко IQ трябва да имаш? Брат, колко IQ? Не, чакай. Не мога. Exposed! Ти си толкова тъпа, че не можеш
да си направиш хубаво видео, защото си загубила мозъчни клетки. Застреляй се. Загунила. Опа. Загубила. Така, ти си толкова тъпа, че не можеш да си направиш хубаво видео, защото си загубила мозъчни клетки. Застреляй се. Чакайте. Интервал е тъп. Така, това го поста, защото не мога, брат. Даже ще си го лайкна. Който харесва косата на Линшо, да лайкне коментара. Брат, не мога. Виж, брат, аз съм виждал на огледалото, Ела, мен. Брат, телефона е си едно, брат, още в кутията. Буквално. Откъде Не беше познат номер. О, хора. Аз как ще тръгна? Ами аз... Тъпо. Да заключим. Да, брат, не съм Някой се е вас на 100%. Стига, базика се. Наистина ли те страх? Да. Откъде знаеш, че сме 3? Да. Тъпо, защото вие се смейте. Може би не е чул трите различни смяха, не знам. Аз не се смях. И аз. Никой не се смя, само аз говорех. Макар че говорих, може би, защото съм с 3 различни интонации съм говорила за това. Но нищо няма. 15 минути по-рано. По-хубе. Хубаво, няма да звъниме повече. Окей, чай, няма. Айде да е спокойна, няма повече да звъним. Добре. О, боже. Хора, той ми прати СМС. Какво? Брат, знаеш ли какво е пратил, да ти кажа ли? Следващата една минута ще й кажи: здравей, аз съм убиеца, искаш ли да дойда, да ми отключиш и да те убия. Искаш ли това да стане? Оставаше една минута, не знам какво ще се случи, така че и пак ще загуби мозъчни клетки. Какво има? Уау, снимал ги! Той ни е снимал! Как? Брат, какво като ви е снимал, брат? Аз мога да снимам как брат прави някакви неща. Как? Ама... Брат, това сега просто обработя. Просто накараха жената зад камера, да я снимат и после да я пратят на SMS-а. Вау! Аз това мога да направя. Много ме е страх. Ще го блокирам. Да го блокирам ли? Блокирай го, да, блокирай го. Аз не бих. Не го ли блокира? Не успях, звъни. Буквално се тая извъни. Не знам. Дигай, да видиш какво ще каже. Ало? Като сте толкова смели ключките, защо не излезете навънка сега? Това е Иван! Това е Иван, бе, брат! Ами сега какво ще правим? Блокирам го. Абонирай се за епизод 2. Никога няма се абонирам. Добре, гайс, очаквайте утре видео на петък 30 епизод 2. Не гледай, ако си сам вкъщи. Не, баче, го гледам сам вкъщи. Какво, имаш проблем, ли? Така. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и поставете по един лайк. Също за неговия канал ще има долу в описанието. Никога не се абонирайте за тая тъпа, грозна простакела. Така, както виждате, този коментар е специално за нея. Така че отидете на петък 13 епизод 1 и харесайте моя коментар. Моля ви, съм ви много благодарен. Така че и ай чао!